Здравейте хора, аз съм Златко, днес ще играем Geometry Dash и надявам се да ви къми много. Но, тук има нещо много интересно. Минахме дъжд! Искам да го минем пак. Искам да се опитам пак да го минам. Особено в Finger Dash, той вече... Окей. Това омраза, Марко. Надявам се, че не е мирал. Окей. Чай, бълго ми сега малко. Минал. О, ес! Окей. Така. Млате! Защо винаги там умира, Не. Искам тук да го дразня един. Така. Почвам да го дразня. Ще го дразня. Така. Няма. Да. Няма, ще продължавам. Аде! Да те дразня малко. Няма. Искам да ме изгони, човек. Искам да ме изгониш. Изгони ме. бе! Дай. Няма да спра. Майко, изгони ме. Човек, изгони ме. Не знам да ме изгони ме. Хора, искам да се линя. Трябва да се зареждам телефона. В момента играя играта, като се зареждам телефона. Зареждам се телефона и играя тук, човек. Давайте. Окей. Няма да мога да го мина, но брат Finger Dash иска. Да, аз го минам, Finger Dash! Майко, хора. Опа. Майко! Човек! Буквално гътна гребена, човек. Само аз браво! Човек, буквално... Не знам. Брат, как го мина, бе? Така. Това ще ми по-лесно. Не долу се напроси. Geometry Dash. Майко, ще е добро. Geometry Dash. Udah aku Finger Dash. Tak menirang.
майко. Как умира, Да. Да. Как умер? Окей. Все, я забрал грудь. Окей. The finger that check 30% não anda assim. As pacas não andam assim. Maravilha na frente. Ok? Nossa. Não! Забрайте цок на чебале экран. Забрайте цок на. Така. Окей. Така. Чакайте се малко, че съм заед. Видео, така. Окей. Почвам отново. Така. Да не умра, защото направо. Да не! Така. Окей. Аре! Забързи се малко, бавняк. Вишъл. Абонирайте се за канала ми. Окей. Така. Окей. Само да направя това. Мале децата!
Gratis namin! Gratis ako! Okay. Okay. Teka. Teka. Okay. Okay. Har.